Здравейте! Днес реших да ви покажа моята колекция колоди. Тук имаме карти, които са в турбички, както оракули, така и таро карти. Обичайно, когато ми дойдат в ето такава тънка кутийка, колкото се може по-бързо намирам подходяща турбичка или твърда кутийка, в която да си сложа картите, понеже тези кутийки са ми изключително неудобни. Тук имаме друг тип турбички. Тук надолу вече са колодите ми, които идват в твърди кутийки, които са удобни за дълготрайно съхранение. Има и оракули и таро карти. Тук са най-често използваните ми колоди, както за лични въпроси, тези, които разучавам, както и част от колодите, които използвам за клиенти. Тук надолу имаме още карти. Тези са за конкретен тип въпроси ги използвам. Тук също това е една купчина, която в момента разучавам по-подробно. Имам и на още едно място, където се държа сезонните и сега ще ви покажа. Ето ги сезонните ми, както виждате имам пак в турбички. Тук има още доста различни видове. Те са ми или за конкретни въпроси, или по-рядко използвани в определени сезони. Та въпросът ми беше интересно ли ви да направя поредица ревюта за карти, да ви разкажа за конкретни колоди, за какви въпроси смятам, че са подходящи, каква е разликата в енергията им и така нататък. Пишете ми в коментарите, ако имате интерес към този тип съдържание.